Разговаряме с Преслав Боруков, юношески национал, футболист на Шефилд Уенсди и юноша на Левски. Това е причината да сме тук на стадион Георги Аспарухов. Преди 2 години ти тръгна от този стадион към школата на един славен, може да се каже, английски клуб. 2 години по-късно, как се чувстваш в Шефилд? Така, имайки предвид, че това е една много различна страна, различна култура, обстановка и много различен футбол. Добре се чувствам. Прекарах вече там 2 години, 2 сезона. Първият сезон беше много тежък, понеже чаках от FIFA 6 месеца документите си за разрешение за игра. И след това претърпях една тежка контузия, която беше наглезена и отсъствах още 3 месеца. И първият сезон не беше много благополучен за мене, но вече втория сезон сега, който завърши, смятам, че успях да се наложа и да покажа това, на което съм способен, да се усъвършенствам и да стана по-добър футболист от това, което бях преди да отида в Англия. През миналия сезон ти игра за втори отбор и вкара голове. Така, с какви надежди отиваш сега за новия сезон? Миналия сезон не играх първите 6 месеца и бях контузен после 3 месеца. Играх финалните плейофни мачове до 18 годишните и отбелязах един гол на полуфиналът. Тогава нямах никакъв мач за дублиращия състав. Този сезон вече, когато видяха, че от началото на сезона бях много добре подготвен и бях станал по-добър, ме качиха в дублиращия състав, оттам почнах да играя, да съм колкото се може повече с тях да тренирам. И този сезон вече почти изцяло го изкарах с дублата и с 18-ките. Някой път съм играл и по 2 мача в седмицата, но това е само заради игровата практика и заради това, че трябва да си играе на двете места, колкото повече, толкова по-добре. Отделно този сезон успях да реализирам, мисля, че бяха 18 попадения общо за сезона и към края на годината, мисля, че беше ноември или декември месец 2017, направих първата си тренировка с мъжете и след това сега, последните няколко седмици, пак тренирах някой път с мъжете и основно с дублиращия състав. Сега за новия сезон? Като пожелание, най-малкото надежди? Пожеланието за новия сезон ми е да съм най-вече жив и здрав и да ми се даде шанс, от който аз да се възползвам и да отида да играя за мъжете и да помагам на мъжкия състав, колкото се може повече. Целта е да вляза в мъжкия състав като основен футболист или част от групата, колкото се може по-скоро. Това е целта към момента. Съвсем нормално, но да те върна към България, към българските ти корени. Има доста хора, може би от нашите читатели и зрители, които знаят, че ти си от спортно семейство. Твоите родители са бивши спортисти, при това на добро, високо ниво. Ясно е, че гена е на лице. Но би ли казал те какво ти дадаха като възпитание, като отношение към спорта? Те ми дадоха много, защото според мен, ако не бяха моите родители и не ме подкрепиха напълно, въобще нямаше да се занимавам с футбол на този етап към момента. Понеже баща ми беше треньор и на националния отбор на България и майка ми беше баскетболистка, те ми показаха още от по-малък, че само с тренировки, с отбори и с треньора няма как да стане. Ходих първо като малък бях на джудо, преди да започна с футбола, от първи клас после бях на футбол. Се записах тук за първи път с треньор Веселин Сребаков, 2007 година мисля, че беше. Отделно после, като видях, че става по-сериозна работата в 3-4 клас, майка ми и баща ми ме записаха на лека атлетика. При една от националните треньорки на националния отбор, Валя Демирова се казва. Бях и при нея индивидуално да тренирам 2 пъти или 3 пъти в седмицата лека атлетика, изцяло фитнес, тичане, спринт, скорост, издръжливост и така нататък. После преминах и през други треньори, с които съм работил през почивката най-вече, когато другите почиваха през лятото. В 7 и 6 клас аз тренирах индивидуално с баща ми по 5-6 часа на ден сам. Примерно те даже като са ходили на морето в Варна, като ходим на море, като бях малък, те ходеха с колата, аз някой път тичах до плажа, крос сутринта по 20-30 минути. И съм работил с още много други специалисти изцяло за техника. С Борислав Кьосев съм работил индивидуално, още той преди да стане треньор в Левски. С Димитър Боев, един треньор от Варна съм работил.
И тук като цяло, иначе в левски треньори са били Веселин Сърбаков, Светослав Колев, Петко Медведски, Владко Шаманов, Георги Тодоров. И това е Данчо Петков, до някъде имах и малко работа с него, но просто трябва да се прави много индивидуална работа извън тренировките, преди, след тренировка и когато се може отделно. Е хубаво. Няма как и че не да стане. Ако не бяха майка и баща ми, аз ще да си мисля, че става само с тренировки, нямаше никой да ме натиска да ми покаже пътя, какво е да си спортист, нали, режим на хранене, кога трябва да ставаш, кога трябва да лягаш, професионализъм за тялото ти, отношение, стречинг и така, допълнителна работа. Имаш ли дилема баскетбол или футбол или не? Не, никаква дилема нямаше тук. Аз, понеже може би израснах като малък по залите с майка и баща ми и до някъде ми дойде до гуша да гледам баскетбол, може би така станах към футболът, но баскетбол въобще не ме влече. Аз даже не съм много наясно с там, с крачките, с правилата, как се играе, ама... Започна да казваш много интересни неща за подготовката извън тренировките, за режим и така нататък. Би ли описал един свой ден в Шефилд? Ами един мой ден в Шефилд е... най-често ни викат в 9 часа. Преди това, преди да имаме закуска, ни правят тест за това колко кила тежиме, колко ни е процентът на мазнина. И след това закусваме, имаме тренировка, после може да имаме видеоразбор от мач или от тренировката, после който иска остава за допълнителни упражнения, после може би фитнес или фитнес е преди тренировката сутринта или след обед. И след фитнеса може пак да имаме втора тренировка. Всеки ден е различно, но най-често вторник и четвъртък са дните, в които работим една и усърдно, една и питбул ден. А понеделник вече сряда и петък са малко една идея по-леки, понеже вече се готвим за мача в събота. Но разликата, откакто отидох там преди 2 години, е много голяма, понеже там разбрах, че трябва да се работи поне 2-3 пъти в седмицата фитнес, за горна част, за долна част и така нататък. А в България аз не смятам, че се работи на този етап в фитнеса и според мен футболистите младите, аз при отидох в Шефилд на проби, ми изпратиха индивидуална програма, работих фитнес от 15 годишен. Значи тук трябва според мен на 14-15 да почна да влизат в фитнеса. За по-рано не знам. Но откакто отидох там, само да давам като факт, за 2 години качих 10 кила или 12 кила. Бях 78,9, сега съм 90-91, но нали мазнината ми е 8% 9, което не означава, че съм дебел. Какъв ръст, колко висок си сега? 1,89 или 88. Може ли да кажеш нещо повече за храненето, режима? Чувал съм, че в тези академии строго се следи и се забранява за на това, което сме свикнали да казваме в България junk food. Имаме си кухня, която е отворена сутринта до 2-3 часа, някъде на обяд. Всички футболисти, включително от мъжки отбор, от дублиращия състав, от осемнадесетките, закусваме и обядваме почти всеки ден без събота и неделя, без неделя, понеже ако имаме тренировка, тогава готвача го няма просто. И храната е ни строго подбрана от, казва се хора, nutrition guys, които нали, седат за nutrition, за диетата. И те казват нали, на готвача какво трябва да се готви, той го готви. Примерно всяка седмица имаме риба, месо, телешко, свинско, паста и така нататък. И единственото нещо, което аз трябва да предприемам сам е да си подбирам моята вечера, където аз видях примерно какво да си изготвя или какво ще вечерям. Но има огромна нали, строга диета се спазва там, защото няма къде друго да ядеш, като си там. Но няма шанс да си купиш нещо от Макдоналдс или някакъв друг бургер? В спортово-състезателен период няма да, ама примерно така някой път на 2-3 месеца по едни картофки или по един малък сандвич няма никакъв проблем. Не е чак толкова ни строго забранено, защото и ние сме хора, не сме роботи, да не може нищо. Как стоят нещата с училището там? Ами аз бях 2016 заминах там по една програма, която се казваше Scholarship. Тя е свързана с образованието и с футболът. Аз имах, както ви казах, училище в понеделник, сряда и петък, свързано с тренировките. То се определя пак в академията и се работи с човек, който е от базата. За математика, за английски език, за допълнителни езици и така нататък. Аз завърших тази година, преди няколко
месеца, 4 месеца мисля, че вече бяха. И вече съм седно завършил абитуриент. Нямам никакво образование. Взех там 4 дипломи за UEFA лиценз, има 5 нива, май бяха C, B, A, UEFA и UEFA Pro лиценз. Аз взех UEFA C лиценз, имах изпит пред Английската федерация. Имам английска диплома и взех още 2 дипломи за английски език след 2 години там. И вече съм завършил образованието си, което е в Англия. Само футбола гледам. Това е. Вторник и четвъртък са дните, в които повече се тренират дворазово, а понеделник, сряда и петък повече фитнес, тренировки и образование. След обед, но това е за 18 годишните. Дублиращия състав има по-различна програма, която вече не включва образование, а само футбол. От само себе си да си дойдем на думата за футбола, така, би ли казал основните разлики спрямо България в тренировъчния процес, тъй като и за тези неща се говори много, на кое се набляга повече или по-малко, чисто методично, като отношение и така нататък? Тази тема ще е много дълга, ако тръгна да говоря цял ден, но в Англия ми направи впечатление няколко неща, като отидох, които тук никога не са ме учили. Първо обясниха, разбрах като футболист, че аз трябва да си знам кои са силните мои качества. Трябва да знам, примерно, че аз съм здрав, бърз, агресивен и, примерно, не трябва да изпадам толкова в неловки ситуации, където не мога да се справя или ще загубя топката. Топката не трябва да се губи лесно, трябва да си преценяваш възможностите. Отделно това се игра на много високо темпо, изискват много високо темпо, постоянно скорост, бързина, динамика, няма никаква време за реакция и според мен не е чак толкова голяма разликата в това какво казват треньорите, в самите футболисти, в темпото на играта. Защото там в Англия просто няма случайни хора, всеки разбира, всеки може да играе футбол, който е футболист и там битката е много голяма. Никога не ти остават време и трябва да играеш бързо. Но за методиката, не знам какво да ви кажа, много е работата. И разнообразни тренировки, и мотивация за изява, и шанс за изява, даване на шанс. Понеже тук ми прави впечатление в България, много често, за жалост, купуват чуждестранни футболисти без никакъв опит. Даже мога да ви кажа, че грандове купуват футболисти, които са от ниските нива във Франция, където са играли под втора или трета лига, четвърта лига във Франция или в Англия и така нататък. Не в Англия, във Франция, примерно Испания, в Лига 3, Лига 4, не знам как се казва. Идват тук и почваме да ги налагаме без никакви задръжки просто. Малките футболисти, за жалост, да, и с тях не се работи. Аз мога да кажа, че малките футболисти се казват, дайте да налагам юношите, дайте да налагам юношите. И ми гледах това лято, те не са готови за мъжки футбол. Макар, че има голяма дупка U19, няма дублиращ състав, има U19 мъже. Ако може би имаш от 23, ще да има още една-две години, които да опитат да се адаптират. Но просто и малките не са добри и не им се дава шанс. И двете. Така доста сложна ситуация за българския футбол в момента. Сложно е, но ако се работи, ако се вкара правилна методика за работа, да е съчетано, примерно, във всеки град футболът, треньорите, образованието, всичко да се развива на едно място, да няма, примерно, спортно училище, тренировка те идват за 2 часа, тренират, после си тръгват. Трябва да има най-вече, трябва да има бази за развитие, да има фитнес, да има учебни стаи, да има място, където футболистите да почиват след тренировката, за да може, примерно, свършат тренировката, почиват си и после излизат да работят допълнително преди втората тренировка. Но просто тук сме свикнали в 10 тренира, в 12 свършва и се прибира, тръгва си от тренировката. Няма никаква повече работа. Ти лично и твоите колеги в Шефилд оставате ли след тренировки, за да доработите разни неща? Сега е световното в Русия. Има няколко футболисти, които са давани за пример в това отношение. Един от тях е Кристиано Роналдо. Наскоро Рио Фердинанд си припомни в студиото на BBC, припомни на зрителите какъв професионалист е той, как е оставал след всяка тренировка и с часове е отработвал удари. Знам, по принцип всички оставаме горе-долу след тренировка, като когато има възможности, когато не сме изморени или нямаме нещо важно на следващия ден. Примерно, защитниците остават четворката да избиват топки, да мисерите, да играят един на един. Халфовете остават да си подават дълги пасове, да дриблират. И аз като нападател мога да кажа, че се опитвам поне 2 пъти в седмицата след тренировка да оставам
и да бия удари отляво, десен крак отясно, слагам си конусите, взимам вратар, ако има свободен вратар. И в продължение на 20-30 минути, като биеш примерно 20 удара отляво, 20 отдясно, 20 от средата, 60 удара. Като го сложиш 2 или 3 пъти седмицата, 180 удара. В седмицата по 4 седмици, 400 удара, за годината стават 4500 удара някъде. Което не е въобще малко. И така се усъвършенства играчите с повторение и така нататък. Но за Роналдо, като вие го казахте, неговия най-добър приятел Семедо се казваше, беше в Шефилд Уенсди и той ми е говорил просто за какъв професионалист става въпрос. Абсолютно съм съгласен с вас. Той постоянно работи и тренира. Не е чудно това, което виждаме сега, вече прехвърлил 30-те години. Не, той му праха са тест с 1 на 21. Биологично казано, като са го изследвали. Има физиката на 21 годишен младеж. Да, и неговите мазнини са около 7-8% в момента. 7, може и по-малко да са. Може да са 9-10 варират в сезона. Но това е. Имате ли психолози в Академията на Шефилд? Така и ти стигал ли си до тях? Каква е тяхната роля? Психолозите идват най-често през седмица или през 2 седмици за по един път и имаме презентация по 45 минути по 1 час, в която се опитва да ни обяснат за мотивацията, за играта, за концентрацията, за това да вярваш в себе си, да не се притесняваш и така. Който има някакъв проблем, ако иска, може да каже на треньора или на него и на психолога и да говорят, да го коментират заедно, как да го решат. И там е много голяма комуникацията между играч и треньор. Няма такава дистанция. Ако има нещо, ако не разбираш, ако имаш проблем, отиваш, говориш и хората ще се питат да ти помогнат. Ти си част от юношески национален отбор до 19 години. Сега 18, но вече на практика 19, тъй като ние няма да участваме този път на Европейско първенство. Този отбор участва миналата година на Европейско, тази година стигна до елитен кръг, т.е. така вече една добра традиция при един треньор, който вече се доказа и постигна сериозни успехи. Имахте няколко контроли тази пролета, ти преди това беше част от националния отбор до 17 години. Как се чувстваш така, как отвътре видя мачовете тази пролет? Аз мисля, че в този набор сега, който е България от 19, има много голям потенциал. Имаме силни футболисти от други чуждестранни държави и футболисти, които са на добро ниво в българското първенство. И за мен е най-важното, че има един добър специалист, който ни се пада на набора, господин Ангел Стойков, който за мен е треньор, който може да обработи отбора, да сплоти колектива. Аз вече имам честа да работя с него няколко месеца и се убедих в това. Той е човек, който може да сплоти колектива, да помогне на отбора и смятам, че и се надявам, че мисля, че ще преодолеме без проблем първите квалификации в България и се надявам на елитния кръг да вече да бъдем добре смазана машина, да бъдем едно цяло и да се противопоставим на другите по-силни грандове, които според мен не са чак толкова добри, колкото хората си мислят, но всичко зависи как ще се обиграем в следващите няколко месеца. И последно, докъде стигат мечтите ти в футбола? Няма край, няма лимит. Към момента целта ми, както казах, да се наложа и да вляза в мъжкия състав на Шефилд Уенсди, да игра колкото се може по-често в Чемпионшип и вече за бъдеще, нали, да се класираме във Висшата лига с тях или да игра някой ден в Висша лига или много добро ниво в Чемпионшип. Това е. Това са и мечтите. И с България, нали, да имаме успех на европейско първенство, дай Боже, на световно, нали, след няколко години с мъжкия състав или с добиващи маймаха от 23 и така нататък. Това са и мечтите. Смяташ ли това, което казваш за световно европейско национално отбор, че е така възможно в обозримо бъдеще? Може би до едни, според мен, 8-10 години може да има голям шанс да се класираме на европейско или световно, на по-силен форум с националния отбор, независимо младежи или най-вече да не мъжете. Но не знам. 8-10 години са голямо време, много неща могат да се променят. Да се работи правилно, по-правилно в България и така нататък. Футболистите бъдат подготвени и така. Успех! Мерси. Мерси много.